Гласуването за референдума в Македония започна за гражданите, които живеят в чужбина. Македонците извън страната могат да гласуват в консулските и дипломатически представителства на 33 страни по света. 3000 затворници и болни също днес ще гласуват в подвижни урни. За всички останали е ден за размисъл. В неделя Македония решава европейското си бъдеще. На референдум гражданите ще отговорят на въпроса дали са за членство в Европейския съюз и НАТО с приемане на договора между Република Македония и Република Гърция. С подписването на договора с Гърция, македонското правителство се съгласи да приеме новото име Република Северна Македония, а решаването на спора с Гърция за името беше условие за европейската интеграция на страната. Припомняме, че договорът бе подписан в македонския град Преспа на 17 юни тази година. Кампанията в последните дни беше съсредоточена върху призивите да се гласува или да се бойкотира референдумът.